Здравейте, това е едно кратко видео, което ви показвам красивата дифракционна картина, получена с интерферометъра на Microsoft, използване червен лазер. Това видео няма да обясним принципа на работа на интерферометъра. Ако проявявате интерес, може да гледате по-долу видеото, ще оставя линк, в което темата разгледам подробно. Тук просто се насладим на красивата интерференчна картина под формата на пръстени с тъмни и светли ивици. Вместо огледалата в интерферометъра на Microsoft, вижте какво се получава. Примигат. Сега трупам по желязната платформа, която държи интерферометъра на Microsoft и интерференчна картина мига. Доста красиво. Тук се изгуби, но ако преместя още малко интерференчната картина се появява и изчезва.